Дай да седнем, да се видим да му има майка да ви песни, танци, танцури и певци. Ти можеш да пееш една, бе. Пак може да пееш. Няма проблем. Кой да пее, кой да го пратиш. Стефан Йонов и неговите камери песни. Една от тях. Заслушайте си какво Стефан е искал да каже в тези песни. Още сега, ама не ти знам телефона. Да миш? На мене ми пада батерията за Приятелю, как добре ни я караш? Си! Чакай само да изпратя видео. Няма така сърце, Ваня. Много живеем. Чаша старо вино, стари мой приятел. И дай нататък злото забрани. Аз те обичам чрез него. Много! Аз те обичам и като чрез него. Няма значение. Не искам.